Аз обаче ви предлагам от синия цвят на морето, от големия син аспирин, да се прехвърлим към розовия цвят, с който Юли днеска е облечен. Много ти отива този цвят, казвала си Юли. Да, обичаме в розово. Да, ще си говорим за розовото, за жените, които обичат розово, във връзка с интервю, което Деси Цонева е взела с нашата приятелка Ваня Щерева. Наде си се и розови интервю. Днес се намирам в приказното женско царство на Ваня Щерева. Много, много хубаво място. Всичко сама ли си декорирала? Е, да, беше абсолютно бяло. Празно. И ми отне е така почти половин година. Едно след друго, едно след друго. Моите приятели и детето ми бяха такива, мамо, престани с това. Мебели постоянно се цъка нещо. Как предпочиташ да си избираш мебелите? Фен ли си на онлайн търговията? Или предпочиташ да отидеш да видиш, да пипнеш? Само онлайн пазарувам, защото ако отида, видя и пипна, след това трябва да си го докарам по някакъв начин. Адски ме мързи, аз се занимавам, пък така си го получаваш на адрес. Тук виждам, доста преобладава розовото. Казва, че розовото е, нали така, за по-лигавите момиченца. Ти правиш впечатление на едно мъжко момиче. Много обичам розовото. Бе, значи, като разглеждам някакви неща, ма независимо дали ще са мебели, дрехи или такова, винаги розовото ме привлича и всичко ми е розово. Не мога да разбера, верно. Не ми отива. Трябва ние жените да се определяме като плодове. Например, Гала, като какъв плод би определила? Манго. Манго? Да. А Ева Веселинова? Череш. А нашата любима банда банда? Е, тя е едно... Много... И разчарена на нас. Много го обичам. Не, много го обичам. Личи. Какви са жените, които носят твоите бижута? Да ти кажа, доста са разнообразни. Определено това, което ги обединява, е, че са смели. Повечето жени обичат нещо финичко, мъничко, диаманче, да свети, нали, класическото бижу. Моите са крещящи, големи и цветни. А за или против бижутата на плажа си? Не съм се замислила, ама кой отслага бижута на плажа, не знам. Дъщеря ти вече е голяма. Продължавате ли все още да ходите на почивка заедно? Ние реално май никога не сме ходили на почивка заедно, като изключим един... Единствен път преди години в Гърция, където нейният най-близък приятел Константин, който е син на моя най-близка приятелка, тя реално си беше с него на море, а ние бяхме, аз и майк, семейно, нали? Така че това ни беше май първото общо море и последно. Отидете ли по заведения нещо? Правите ли? Имате ли си любими такива майка и дъщеря? Имаш един момент, като беше студентка, мама, айде вечеряме, аз, о, моля ти се, не ми се занимава сега, не ми се излиза и тя. Мамо, на всички майките, знаеш как им звънят и искат да вечерят с тях, пък ти ме отбиваш непрекъсно. Викам, нали по цял ден си говорим по телефона, сега ние всичко си казваме, какво сега има да ме изваждаш от къщи и на някакви вечери да ходя. Но напоследък все по-често сме заедно и много се забавляваме. Благодаря ти, Ваня Щерева, че ме нарече личия, не е Диня. А черешката ми е любимия плод. И аз обичам много манго. Случило е. Криси е френско грозде, според мен, и то високо грозде. Слава Богу, че Деси Цонева не попита какъв плод съм, защото можехме да си развалим отношенията с Ваня Щерева. Шегувам се, разбира се, шегувам се. Но по повод розовото, аз не знаех, че тя толкова е пристрастена към розовото. Аз също много харесвам розово. И смятам, че това е един цвят да много несправедливо така дискриминиран. Нали, има хора, които кажат, че е много такъв сладникав, бебешки. Докато да, той смятам, че е изключително изискан, особено в едни по-светли така нюанси, в каквито нашия манекен Юли е облечен днес. Много изискани хубави туалети стават. И психологи са доказали наистина, че розовото успокоява. Не случайно, нали, казваме, гледаш живота през розови очила. И не случайно има розови хапчета. А, има и розови хапчета. Те би трябвало да възбуждат те, че да го успокояват, ама няма. Не, Гала си мисли за другото розово хапче, за изключение. Те са сини. Сини ли били? Еми, виж като не са. Не, и розови има. Розовите ми неща научавам на панела. Но, когато стане дума за розово... Това е училище за теб. Да, училище. Винаги се сещам за живота в розово на Едит Пиаф. Текста, между другото, си е нейн. И унази такава част, когато ме вземе в ръцете си и ми говори тихо-тихо, виждам живота в розово. Да. Живота в розово, как тя е една от най-известните песни.
Ти се сещаш за Едит Пиаф, аз се сещам за Пинко Розовата пантера. Ами и за Пинко ми се сещам. И за колкото е учил, да. Ами да, аз се сещам за розовите кадилаци, любими най-лови стрести. Не, аз ти си подарявал. Прекрасно нещо, розов кадилак. Представи си, какво ещето 50-те години в Америка. Като говорим за дрехи и за розовото обаче, трябва да си особено силно изразен мъжкар и наистина да си алфа, за да си позволиш да сложиш розово и да ти седи. Еми... Да, ева. Защото аз приемо бих се чувствал малко неловко, такова смисъл нямаше ли нещо мъжко. Не, се чувствам много добре. А те ще ти е тъмън. Като ще те съди за дискриминация. Не, ние все пак не говорим за розови костюми, говорим за розови ленени ризи, за розови фанелки. А какви ризи има розови? Не говорим и за розови панталони, защото там наистина сме доста на ръба. Панталон, а? Да, там сме на ръба. Не, не, ще пробваме. Ще говоря с Мишори. Но розов бански е хубаво. Но иначе... Ама какъв? Такъв, от уния не, или не, като новият? Уния, като майко, новия. Като новия. Като новия. Като новия. Миконос. Но на мен е странно, че Ваня пазарува само онлайн. Аз в живота си нямам една стока купена онлайн. Аз си е много злополучни покупки. Да, правя ти глед. Трябва да пипнеш, да го видиш, да се огледаш. Освен това картинката е едно, като в социалните мрежи. Гледаш един колко е красив господин, виждаш го наживо, съвсем друг така и с стоките. Много рисково. Аз съм си купувал китара, скъпа китара. От топ фирмата, която наистина не можех да предположа, че няма да е това, което си представях. И наистина, цвета на китарата не беше такъв, какъвто си представях. Но иначе беше маркова качество. Абсолютно. Разбира се, китара, че ако купуваш от такива места от Америка, и от известни марки, купуваш от техни сайтове, няма как да сгрешиш, предполагам, Анди, ако ти имаш повече опит с това. Но... Живота в розово. В интерес на истината, аз също никога не... За първи път си поръчах рокля за сватбата, която беше миналата събота. Пристигнах в петък и я направихме така наречете инфлуенсърски анбоксинг със себе в Инстаграм. Да, видяхме розовите... Има цял сайт, на който съм попадал, в който се снимат, нали, се постат по две снимки. Това, което е на опаковката и това, което получаваш реално като пристигне. Особено от това най-големия сайт за онлайн търговия китайския. Стефан, много често купуваме половин гардероб с неща, които въобще не могат да бъдат използвани никога. Малки обувки, ризи, блузи, неща, които не отговарят на размер, не отговарят на материя. Може 50 на 50. Моя син, големия син, купува някакви работи и на две хубави неща, три хубави неща. Има едно, което не е съвсем каквото си представя. Ще винаги улучвам. Може би е въпрос на късмет, не знам. Имаме страхотни теми веднага след рекламата. Имаме. Аз щях да ви питам май да по време на рекламата в водата докосва ли ви е по повод урнин. Връщам се нещо голямо, нещо страшно, което не знаете какво е. Медуза да мине покрай вас. Плувай. Не. Плувай. Ясна работа е това. Fellas.